Zaplisit. Не, този разговор вече сме го водили. Не, ти се сърдя, стига. Виша, искам да разбера, има ли някакви новини от Джордж? Да му дадем време. Господи Лео, живота беше толкова прост, когато бяхме деца, нали? Да, до скоро. Чао. Джими! Сирене. Кони? Сирене, Юргис ли? Тук е Джордж Шнайдер, братът на Лео Шнайдер. Аз предполагам, той ви е казал, че ще ви се обадя. Ей, скъпа! Току-що се приземих и най-сетне съм свободен. Джордж, не ми е до шега, даже да ме блъсне с камион. Тогава не стой на пътя. Как си? Какво правиш? Гледам телефона. Как е времето там? Топло, хубаво. Тук също. Как си? Аз ли? Аз съм тъп Джени. Джени, аз съм много тъп. Защо? Когато с Барбара имахме спречкания, аз излизах обикалях блока. Връщах се след 20 минути и се чувствах страхотно. На летището си казах, ми Джордж, разбира се. Разбира се, че това е което трябва да направиш и това е направи. Това няма нищо тъпо, Джордж. Може ли да го направя тук, а не на летището в Лос-Анджелес, нали? Ти къде си сега, тук или там? Абе, така като гледам съм тук. Ти си в Нью-Йорк? Къде си? Джордж, какво толкова ще се случи, ако се върнеш в Нью-Йорк при Джени и започнеш живота си съвсем от начало и отговорът беше съвсем прост. Ще бъдеш щастлив. Сигурна съм, Джордж. Джени, завърших новата глава от последната си книга. Искаш ли да чуеш? Идвам веднага. Не, чакай. Аз започвам веднага. Слушай, това е един роман от Джордж Шнайдер. Една любов в Нью-Йорк. Има и посвещение. На Джейн. Чудесно момиче, с което да прекараш остатъка от живота си. Лотър на фазата се събуди. Погледна от гледало. И видя това, от което най-много се страхуваш. Лотър на фазата. Не, че чертите му бяха ужасни. Но имаше нещо в израза на лицето, което караше всички да го възприемат. New York, New York, these vagabond shoes are longing to stray. New York, New York, I wanna wake up.
която играхте, макар и за малобройната публика, но мисля, че те оценяват това, което направихте за нас. Благодаря за сертификат за участие в фестивала. Заповядайте от името на Армети Мочинава. Пазарджик и наистина бяхте малко, но много чувствителни, интелигентни. Благодаря ви за всичко, за това, че споделихме тази нежна история с вас и естествено на госпожа Матакиева, която беше виновник ние да гостуваме тук. Аплодисменти!